Омега-3 масни киселини, дали наистина са полезни? Омега-3 не са просто добавка за сърце. Те изграждат мембраната на почти всяка една клетка и влияят на всичко, от мозъка и сърцето до хормоните и имунитета. Като в тези три области помагат най-много. Първо, подобряват психичното здраве при хора с депресия и добавянето и към терапията води до 60% подобрение. Второ, поддържат сърдечно-съдовото здраве, като намаляват триглицеридите и подобряват липидния профил. Трето, подсилват мозъчната функция, като подобряват паметта, концентрацията и забавят когнитивното стареене. Повечето хора ги приемат под формата на рибено масло, но малко хора знаят, че рибите, както и хората, не произвеждат сами омега-3, а ги получават от водораслите, с които се хранят. И тук е голямата разлика. Омега-3 от водорасли имат същата усвояемост, но са по-чисти, без тежки метали и микропластмаси и са по-стабилни, защото се произвеждат в контролирана среда с минимален риск от окисляване. А окисляването е сериозен проблем при рибаното масло. Започва още при улова, транспорта и преработката. А окислените масни киселини не само губят ползите си, но могат да увеличат и оксидативния стрес в организма. Ако искаш максимална чистота и ефективност, аз лично се доверявам на омега-3 от водорасли, които можеш да поръчаш от моя профил с 10% отстъпка Scott Fit Farm.